Здравейте, приятели! В този урок ще ви покажа как се работи с визуалния и текстовия редактор на WordPress. Ще видите и как може да редактирате URL адреса на вашите статии и страници. Ще се спрем на процедурата по създаване на страница и публикация и респективно ще разгледаме и методите за администрирането им. И така, нека да започнем с визуалния редактор. В момента създавам нова публикация, по-късно ще припомня как се стига до тук. Визуалният редактор, както и текстовият редактор, са еднакви за създаване както на публикация, така и на страница. Има малки разлики от структурна гледна точка, на тях ще се спре малко по-късно. Всяка една публикация в WordPress има свое заглавие, URL адрес, основно съдържание, което е съвкупност от H1, H2 и други тагове, изображения, формат на параграфите. Както вече познатите ни категории, подкатегории и тагове. Нека сега да започнем с създаването на една статия. Това, което виждате в момента, е визуалния редактор, както вече стана ясно. И сега започвам с въвеждане на заглавието. За целите на този видеоурок ще кръстя тази статия Тест пост. Сега ще кликна умишлено в празното поле тук, за да предизвикам автоматично създаване на URL адрес плюс запазване на чернова за тази публикация. Обърнете внимание над уведомлението от страна визуален редактор, че в момента черновата се записва и респективно след това статус на нейното създаване. Също така ще ви помоля да обърнете внимание и на генерирания URL. Ако си спомнете в третия урок в този плейлист, аз се спрях над видовете структури за permalinks в WordPress. Там акцентирах над значимостта на определена структура, която включва домейна, веднага след това името на поста, на публикацията. Това според мен, а и въобще от гледна точка на специалистите по SEO, е считано за SEO friendly вариант и е препоръчително да боравят с него. В момента умишлено не съм избрал този вариант, тъй като искам да ви демонстрирам още един начин за направата на тази настройка. Това може да се случи чрез бутона Change Permalinks, който виждате в момента. Кликайки на него, вие ще попаднете на страницата за настройки, която е посветена на Permalinks, т.е. това, което вече разгледахме в третия урок. В края на този урок ще ви покажа как точно можете да действате чрез този бутон и съответно какви възможности ще имате за редакция на URL, след като направите тази настройка. А сега нека да продължим напред. В момента виждате бутона View Post. Този бутон има за цел да ви покаже текущото състояние на вашата публикация, както и евентуално, ако сте вече създали публикации, сте публикували, да разгледате в нейния готов вид. Респективно, по-късно ще видите, че когато публикуваме публикация, при всяка една нейна промяна, апдейт или каквото и да е друго действие над нейното съдържание, ще се появява отгоре уведомление от страна на WordPress, че ще можете да разгледате публикацията в пълния вид. Т.е. ще се появи същия този линк, който стои зад бутона View Post. Сега виждате бутона Add Media. Този бутон респективно ще ви отведе към галерията с цел да добавите някаква картинка, файл, мултимедия, каквото и да е към публикацията, която създавате в момента. Кликайки на бутона се отваря веднага мултимедийната библиотека и отново виждате, че на този етап тя е празна. Първото нещо, което обаче ви се показва и ви се дава като възможност е да аплоднете какъвто и да е файл. Обърнете внимание, че максималният аплод е до 2 мегабайта, т.е. не може да надвишавате това количество мегабайти по подразбиране. В по-следващ видеоурок, в друг плейлист, ще ви покажа как можете да промените този лимит, т.е. да имате по-голяма, т.е. да имате възможност да качвате по-големи файлове. Респективно, може да drag and dropнете какъвто и да е файл и да го аплоднете или съответно да натиснете бутона Select Files и да качите каквато и да е мултимедия. Но на тази функционалност ще се спрем в следващ видеоурок, където ще разгледаме подробно видовете медийни файлове, които могат да бъдат качвани, съответно и как се борави с Media Library на WordPress. А сега нека да продължим напред с работата по визуалния редактор и неговото представяне, за да видите как точно можете да създавате публикации, респективно страници на по-късен етап. В момента виждате бутона Toolbar Toggle. Благодарение на този бутон вие ще можете да
видите повече инструменти или съответно по-малко инструменти от Toolbar инструменти, над който в момента съм спрял мишката. И ето в момента чрез клик на този бутон аз скрих долната част от Toolbar-а и съответно отново чрез кликване на този бутон аз показах долната част на Toolbar-а, за да видя пълния набор от инструменти, с които разполагам по подразбиране в една WordPress инсталация, която получава тялото в Outbox, разбира се. Тук съм длъжен да вметна, че инсталирането на допълнителни плагини, теми, ще ви позволи да увеличите функционалността на този Toolbar, т.е. респективно ще имате възможност за повече инструменти, които да ви помогнат за вашата работа. Това, което виждате в момента, всъщност е Toolbar-а по подразбиране на тази версия на WordPress към датата на създаване на видеоурока и респективно за темата, която се използва. А сега нека да не губим повече време, а да започнем с създаването на текст. Кликвам в полето за писане в визуалния редактор и въвеждам следния текст, който виждате в момента на екрана. Сега този текст следва да бъде оформен, ще бъдат добавени H1, H2 тагове, съответно ще добавя линкове, ще видите съответно и как да оформите един стандартен параграф. В момента съм въвел един текст, който ще бъде използван за Heading 1, в момента въвеждам текст за Heading 2, а сега в момента въвеждам един текст, който ще бъде използван за целите на хиперлинк, функцията на WordPress. Този текст, който в момента виждате, ще бъде използван за оформяне на един стандартен параграф в WordPress. Ще напиша нещо произволно, колкото само да има някакъв текст. В случая ще напиша просто тест няколко пъти. Идеята е просто да имаме някакъв текст, който да използваме като параграф и да го оформим. Нека сега да започнем с горната част, с маркираната част от текста по-точно. Това е един тестови пост. Току-що кликнах на бутона, който подравнява текста централно, т.е. за средата на текстовия редактор, респективно при публикуването в този текст ще бъде показан в средата на вашата публикация. До него е бутона за подравняване от дясно, току-що кликнах на него, и респективно подравняване от ляво. Нека да оставим обаче този текст по средата. Сега ще го маркирам отново и ще го болдна. Напомням, че тук отново може да използвате функцията Ctrl плюс B или съответно бутона, който видяхте. След него е бутона за Italic. В момента текста е в Italic. Този бутон до него е предназначен да задраска текста. Това е полезно в случай, че сте написали някакъв текст, който в последствие е станал морално устарял или искате да го опровергаете това, което сте написали, но същевременно искате да оставите този текст като референция, за да могат потребителите в крайна сметка да видят каква е промяната. Лично аз съм го използвал това в някои от моите публикации. Удобен инструмент е, можете да се възползвате от него. Но сега ще го махнем. Този бутон позволява да цитирате. Създава блок код. Това е полезно, защото ако искате да предоставите цитат от някакъв източник и искате да акцентирате върху този цитат, по този начин, чрез този блок код, въпросният цитат ще бъде откроен в вашата публикация. Блок кодът изглежда по различен начин в зависимост от темата. По-късно, когато публикуваме статията, ще видите как изглежда самия блок код вече в готовата статия с текущата тема. Но за момента предпочитам да премахна този блок код и да оставя текста в стандартното му оформление, което е по подразбиране. Нека да кликна малко по-надолу, т.е. един параграф по-надолу под този текст, за да мога да ви демонстрирам функцията на бутона Horizontal Line. И кликайки, се появява една хоризонтална черта, която е полезна за откоряване на част от текста. В случая виждате, че това е един тестови пост, тази част от текста е откроена от долната, пример за Heading 1. В момента създавам типичния булет, чрез бутона за булети, който виждате. Респективно ви демонстрирам и функцията на бутона Justify, който е за двустранно подравняване. Т.е. до тук нищо по-различно от един стандартен текстови редактор, който сте свикнали да ползвате, примерно Microsoft Word. Създадох два булета, сега ще ви покажа как да създавате номерация. Номер 1, номер 2 в списък.
Нека сега да добавим heading 1 tag. Избираме го от падащото меню, след като сме маркирали текста. Сега ще добавим heading 2 tag. Тези тагове са важни за SEO цели. Използвайте ги. Съответно, виждате, че можете да добавите и различни други тагове. Сега ще добавим един хиперлинк. Маркираме текста. Обърнете внимание долу на оформлението, което курсора на мишката показва. Това означава, че в момента този текст е формиран като стандартен параграф. След малко това би трябвало да се промени. Маркирания текст. Кликваме на бутона за добавяне на линк и въвеждаме някакъв URL адрес. В случая ще въведа optibg.com. Title полето е важно. Когато се задържи курсора на мишката над линка, потребителите ще могат да видят на къде отиват в крайна сметка. Затова не пропускайте да го попълните. В случая аз ще въведа наименованието на страницата, към която въвеждам хиперлинка. В случая моя блог, който е за SEO и социални мрежи. Тази отметка ви позволява да отворите линка в нов прозорец или нов таб. Принципно това е добра идея, ако не искате потребителите ви веднага да се прехвърлят на друго място от текущата страница. Особено както в случая, когато това става въпрос за външен линк. В крайна сметка вие искате да намалите bounce rate-а, т.е. степента на отпадане, и искате потребителите да бъдат максимално дълго на вашия сайт. От тази гледна точка не бива да им позволявате толкова лесно да напускат. Или най-малкото, тъй като е грешно да се каже, не бива да им позволявате, най-малкото не бива да ги окуражавате или не бива по-точно да им давате възможност да напуснат толкова лесно. Респективно, когато кликнете отдолу на Or link to existing content, се отваря едно подменю, което ви дава наличните публикации в момента, които имате на вашия сайт. На текущата инсталация имаме няколко статии и една примерна страница. Ако кликнете на някоя от тях, горните полета, съответно за URL и за title, автоматично ще бъдат заменени от страницата във вашия блог. Той ще бъде попълнен автоматично. Ако имате голямо съдържание, т.е. много наброй статии и страници, и не можете да откриете в списъка на първо време страницата или статията, към която искате да линкнете, винаги може да потърсите чрез полето Search по ключови думи нейното наименование, то ще се появи, така ще може да линкнете. Но в случая няма да правим това, оставаме линка да е външен към optibg.com. Може да затворите този прозорец от хикса горе в дясно, може да натиснете съответно Cancel, ако искате да прекратите тази процедура. Escape също върши работа като бутон. И респективно, ако сте готови и считате, че това е линка, който искате да зададете, просто трябва да кликнете на синия бутон Add Link. В случая точно това е правен. И нашия хиперлинк е готов. Съответно, в момента съм кликнал на Heading 2 текста, който оформих. Обърнете внимание долу, че вече не пише P от параграфа, ми пише съответно H2 от Heading 2 tag. Съответно на Heading 1 отдолу се изписва H1. Нека сега да кликнем на текста, който използвахме, на текста, който по-точно създадох с цел за оформление на параграф. Виждате P пред него отново. И сега ще се спрем над бутона Increase Indent. Това ще вкара текста респективно по-навътре или по-навън. Тоест по-надясно или по-наляво. Този бутон в случая ще вкара текста по-надясно. Колкото повече го натискате, толкова повече по-надясно отивате. Таб бутона би трябвало да свърши същата работа. Съответно другия бутон Decrease Indent ще върне текста една позиция назад. И колкото пъти го натискате, толкова по-назад ще отива. До тях е бутона Undo, а съответно до него в все още неактивно състояние е бутона Redo. Тези бутони са ясни, чрез Undo отменяте последната промяна, която сте направи, чрез Redo казвате на WordPress да я създаде наново. Нека да създадем един параграф по-надолу
и кликваме на бутона, който е предназначен за Read More. Това реално погледнато създава въпросната пунктирана линия с текст More по средата и това е подходящо, когато искате да добавите примерно референтни външни линкове или респективно вътрешни към съдържание, от което може посетителя или потребителя, в зависимост дали имате онлайн магазин или обикновен блог. Нека да използваме думата посетител всъщност. Посетителя да може да получи повече информация. Кликваме още веднъж, създаваме още един тест параграф и под него добавяме още един Add More. И така, реално погледнато, в момента сме затворили въпросния текст с съдържание тест между два Add More тага. Маркираме въпросния тест и сега отивам на бутона, който позволява добавяне на цвят. И ще изберем един цвят, нека този цвят да бъде червен. И съответно тази част от текста вече е с червен цвят. Искам само да обърна внимание на бутона, който е до този със създаването на цвета, на който пише T от текст съответно, или на английски T, по-точно казано. Този бутон ви позволява да копирате текст, който ще се появи в визуалния редактор, респективно в вашата публикация, без никакво оформление. Тоест, ако примерно копирате текст, който е предварително форматиран, има някакво оформление, което не желаете да се прехвърля едно към едно, когато го копирате, т.е. когато го пействате, използвайте този бутон и по този начин ще получите текста в неговия суров вид и ще можете да създадете ново оформление в самия визуален редактор на WordPress. В момента няма да ви демонстрирам тази функционалност, само ще спомена, че когато кликнете на този бутон и съответно пейснете такъв текст, WordPress ще ви напомни, че текущата версия вече се справя успешно с текст, който съдържа допълнителни тагове, примерно текст, който е бил написан в Microsoft Word. И по този начин тези тагове няма да бъдат вкарани в HTML структурата на текста и респективно няма да повлияят на индексирането от търсачките. Нещо, което преди беше проблем. Преди трябваше да изчистите текста от каквото и да е оформление. Ако го копирате директно от Word, беше желателно да го прекарате примерно през Notepad или някакъв друг неутрален инструмент, за да може да се изчистят всякакви допълнителни тагове, които по принцип можеха да навредят на функционалността на съдържанието при индексирането му. Имаше един друг бутон, който позволяваше да се изчистят тези неща. Реално погледнато, в момента WordPress прави това автоматично, а този бутон, пак повтарям, единствената му цел е само да премахне оформлението. Но повече няма да дискутираме по това въпроса. Ще можете да го пробвате сами, когато отворите някаква WordPress инсталация. Ще видите как точно функционира. Връщаме се на нашия текст, маркирам на нашия текст, който отцветихме по-точно. Нека сега да го подчертаем от бутона Underline и съответно да му сложим двустранно оформление. В момента съм на бутона Clear Formatting. Както може да се досетите от наименованието този бутон, той ще премахне оформлението от текущия ред. Нека да го кликнем. За нашия текст, маркираме го, кликваме на този бутон и получаваме текста в началното му състояние. До този бутон е бутона за вмъкване на специални символи. Нека да го кликнем, появява ви се един прозорец, от който може да изберете специалния символ, в случая аз избрах един произволен и го вкарваме в текста. Обърнете внимание, че всяка една промяна, която правите, предизвиква WordPress да прави автоматично съхраняване на чернова. По-нататък ще се спрем над тази функционалност на WordPress, защото не е прекалено хубаво да имате много варианти на дадената публикация. По-нови, по-стари. Ще ви покажа как можете да лимитирате създаването на такива чернови автоматично, но това ще бъде в друг плейлист. На този етап е важно да знаете, че по подразбиране WordPress се стреми периодично да прави съхранение на вашата статия във вида, в който я пишете. По този начин няма да загубите съдържание, ако примерно ви спре рязко интернет връзката.
или ви се изключи компютър, ако сте на десктоп компютър и нямате UPS съответно към него. Обърнете внимание на функционалността Word Count. Това брои броя думи, които в момента са вкарани в редактора. Към настоящия момент WordPress отчита наличието на 27 думи. Ако съответно изпитвате затруднение за keyboard shortcuts или по-точно бързите клавиши, които ви позволяват по-голяма гъвкавост при създаване на съдържание, винаги може да кликнете на бутона с въпросителен, който ще ви изкара списък с помощна информация и ще може да видите кой символ, кой клавиш, какво ще направи. Няма да се спирам в момента на това нещо, затова и затворих прозореца. Ще ви оставя да разгледате този помощен прозорец самостоятелно. Нека сега да се спрем над бутона за Distraction Free Writing Mode. Кликайки на него, се премаха всичко, което би могло да ви разсее при създаване на съдържанието. Тоест, премахва се отстрани менюто, премахва се и менюто отдясно, което ви позволява да добавите категории, тагове и други данни за вашата публикация. Винаги когато преместите курсора на мишката наляво или респективно надясно, тези скрити менюта ще се появят, както се виждате в момента. Съответно, ако искате да ги скриете, винаги можете да кликнете отново на бутона или просто да преместите мишката. В момента сме в Distraction Free режим. Виждате, че дори и нещата, които WordPress ви дава за допълнително добавяне на елементи към публикацията са скрити, т.е. нещата, които се намират под по самата публикация, също ги няма. Идеята е просто да пишете без да се разсейвате. Можете да скролирате нагоре-надолу, кликайки на бутона, всичко се връща по-старому, респективно всички менюта, които евентуално биха могли да ви разсеят, се връщат. Ами това реално погледнато представлява функционалността на визуалния редактор. Нека сега да кликнем на таба текст, който ще отвори текстовия редактор. Този редактор е за хората, които обичат да боравят с HTML кодове директно и всъщност той е за малко по-напреднали потребители. Но за целите на този урок аз съм длъжен да ви го представя и него. Съответно в следващите видеоуроци ще се спрем над използването му в детайли. В момента виждате същото съдържание, което създадохте чрез визуалния редактор, само че в HTML вариант. Увеличавам, за да се спра над бутоните, които са налични за този текстови редактор. Длъжен съм преди да започна да обърна внимание, че тези бутони могат да бъдат различни в зависимост от темата, която използвате или респективно, ако имате някакви плагини, които са инсталирани. Но настоящата тема и на настоящата версия на WordPress, които са за целите на този видеоурок, ние разполагаме с тези бутони. Първият от тях е B, който е за болдване. Вторият е за италик. Третият бутон е за добавяне на хиперлинк. Четвъртият бутон е за добавяне на блок код или за цитиране, както стана въпрос преди малко. Следващият бутон добавя Del Tag или Strike Through. Всъщност тази функционалност е същата като в бутона за задраскване. Тоест, ако работите с текстовия редактор и искате да задраскате даден текст, може да използвате този бутон, той ще добавя съответния HTML tag. Следващият бутон е бутона за Instag. В зависимост от браузъра, който използвате, този бутон може да хайлайтне текста, за който добавяте този таг. Може да се случи нещо друго. Това е типичен HTML таг. Може да потърсите повече информация в интернет за неговата функционалност.
Следващия бутон добавя таг за издобаване на изображение. Следващия таг е така наречения UL таг, което идва от Unordered HTML List. Всъщност това са нашите булети, които нямат подредба. Създавате списък без изрична подредба, без номерация. Просто стандартния булет. Съответно до него е OL тага, който идва от Ordered HTML List. Съответно тук вече си имаме типичната подредба с цифри. До него е бутона за lead tag, което ви добавя един подреден и един неподреден HTML списък. Тоест може да имате цифра, под цифрата на следващото ниво може да имате булет, след което отново да имате цифра. Разбирате за какво става въпрос, виждали сте такова оформление, примерно в Microsoft Word, докато сте работили. Тук постигате същата функционалност. Следващия бутон добавя таг за код. И до него бутонът добавя Add More Tag. Съответно последният бутон затваря всички отворени тагове. Респективно, когато скролирате нагоре-надолу, вие виждате съдържанието в HTML формат и можете да извършите съответните промени. Нека да се върна в визуалния редактор. В момента мишката се намира над бутона Save Draft. Казахме преди малко, че WordPress автоматично прави записи на вашето съдържание. Но тези записи са по-скоро за аварийно възстановяване, в случай, както казваме, при спрян интернет, при внезапно изключване на компютъра или някаква друга авария. Може, примерно, браузъра ви да крашне, всичко е възможно да се случи. Затова, ако искате да контролирате процеса над създаване на чернова, винаги можете да кликвате на Save Draft бутона, комбиковищата комбинация Ctrl плюс S върши същата работа. Кликвайки на този бутон, ще съхраним черновата. По-надолу виждате статуса на съдържанието за тази публикация. Към настоящия етап съдържанието е, статуса на тази публикация е чернова. Ако кликнем на менюто Edit, т.е. на линка Edit, който е до Draft, където в момента се намира курсор на мишката, ще видите, че ви се появи едно падащо меню, от което можете да изберете дали тази публикация ще бъде чернова или ще бъде готова публикация, която просто трябва да бъде одобрена от администратор и тогава да бъде публикувана. Т.е. дали ще бъде в статус Pending Review. Но нека да оставим това съдържание да бъде под формата на чернова за към настоящия му етап. По-долу виждате Visibility Public. Това означава, че когато публикувате тази публикация, тя ще бъде публична. Кликайки на линка Edit, можете да зададете дали тя наистина да бъде публична, дали съответно да бъде закачена на началната страница като много важна, дали да бъде защитена с парола или да бъде лична, т.е. само единствено за потребителя, който е създал и който е логнат в момента. Но тъй като в момента не желая да направя каквито и да е промени, т.е. искам тази статия да бъде публична, когато реша да я публикувам, ще натисна Cancel и съответно това падащо меню се скрива. Обърнете внимание на място, където в момента е мишката. Publish immediately. Това означава, че в момента, в който сте готови и натиснете бутона Publish по-долу, публикацията ще бъде моментално публикувана. Но вие респективно може да не желаете това нещо да се случи, особено ако предвиждате това съдържание за специален повод, примерно за коледните или новогодишните празници. Това означава,
че WordPress ви дава възможност да изберете кога тази публикация да се появи на вашия сайт. Кликайки на Edit, вие виждате възможност за избор на дата, съответно годината, съответно часа на публикация. Нека да кликнем на Cancel, тъй като аз искам, когато натисна бутона Publish, тази публикация да бъде публикувана веднага. Бутона Preview, над който в момента се намира курсора на мишката, реално погледнато ще играе ролята на бутона ViewPost. Имайте предвид обаче, че Preview се различава до известна степен с това, че този бутон не прави чернова, създадена от вас. Т.е. WordPress може да се генерира някакъв запис на черновата, но реално погледнато този бутон ви дава възможност да видите как изглежда публикацията, която пишете в момента, в един образно казан готов вариант и да видите какво се случва, дали има нужда да промените нещо. Но за сега няма да кликаме на този бутон. Обърнете внимание на бутона Publish, той ще публикува публикацията и съответно Move to Trash, този линк ще изтрия публикацията и нейната чернова. По-надолу е форматът на публикацията. Виждате, че може да изберете между стандартна публикация или някои от видовете, които са в момента изобразени на екрана. За различните публикации и ползата от тях ще се спрем в следващ видеоурок. По-надолу са вече познатите ни категории, които вече разгледахме в преден видеоурок. Нека да добавим на категория, защото в момента тази публикация ще бъде в Uncategorized, ако в момента я публикувам. Не желая това да се случи, затова ще я добавя в примерна категория 1. Поставих отметката. Съответно отдолу вече знаете как да добавите тагове. Нека да добавим един примерен таг. Като кликнем на бутона избери от най-често използваните тагове. И в случая това ще бъде тест 3 тага, който без това виждате, че най-често използва. Featured Image, това е изображението, което е свързано с тази статия, което я представя най-ясно. Featured Image се показва на различни места в зависимост от темата и може да играе различни роли. Ще се спрем на Featured Image в видеоурока, в който ще разглеждаме функционалността на медийната библиотека. На този етап, ако кликнете над Set Featured Image, ще ви се отвори библиотеката, която в момента е празна, както вече стана ясно, но ако беше пълна, ако имаш някакво изображение, вие ще имахте възможност да го изберете и да го зададете съответно за Featured Image. Но, пак казвам, това ще разгледаме в следващ урок. Затваряме библиотеката на WordPress на този етап. Ами, аз мисля, че на този етап вече можем да публикуваме създадената статия. Затова в момента кликам на бутона Publish. Виждате, че до него зарежда WordPress. И когато статията е публикувана, ние получаваме уведомление, че това се е случило. И тук виждате същия линк с озаглавен ViewPost, който играе същата роля като бутона ViewPost по-долу. Обърнете внимание, че след като е публикувана публикацията, нейният статус се е променил, вече пише статус Published и респективно бутона Save Draft е изчезнал и на негово място се е появил бутон Preview Changes. Това означава, че ако извършвате следващи промени по вече публикуваната статия, всеки един етап от редакцията, вие ще може да видите как изглеждат тези промени и след това да обновите публикацията чрез бутона Update, който е заменил бутона Publish. Нека да кликнем на ViewPost и ето така изглежда публикуваната статия в нашата текуща инсталация на WordPress за целите на този видеоурок. Когато сте логнати, вие имате възможност да
редактирате тази статия, особено когато сте със статут на администратор. За потребителските роли ще се спра в следващ видеоурок от този плейлист. Потребителите, които не са логнати, респективно нямат права за редакция на тази статия, няма да виждат линка Edit, който виждате в момента вие. Кликайки на него, се връщаме в визуалния редактор или респективно текстовия редактор, ако сте използвали него за последно, и ще може да направите промените и да обновите публикацията. А сега, нека да се върнем към URL-а на тази публикация. Ще клика на бутона Change Permalinks. Това отваря нов таб в текущия браузър и ме въвежда на менюто за настройки, което разгледахме в предния видеоурок, който представях дашборда на WordPress. И от тук аз ще избера тази структура, която ви казах, че е най-подходяща за индексиране. Тоест най-SEO френдли версията, а именно постнейм варианта. Кликвам на радио бутона и съответно давам на Save Changes. WordPress ме уведомява, че Permalink структурата е обновена. Вече аз мога да затворя този етап. И когато дам рефреш на предния прозорец за редакцията, след рефрешването виждам, че тази публикация вече има нов URL адрес. Обърнете внимание, че бутона Change Permalinks вече го няма. На негово място имаме на първо URL адреса с хайлайтната негова последна част. До него е бутон Edit, респективно имаме View Post, имаме бутон Get Shortlink. Нека да започнем да разглеждаме това поетапно. Нека първо да кликнем на Get Shortlink. Това отваря един прозорец, който вари съкратен линк за публикацията. Всъщност това ще бъде линка, който беше зададен от WordPress по подразбиране. Ако имате някакъв плагин, който добавя някакви други съкратени URL адреси, те ще бъдат показани тук. Но за това ще се спрем на следващия видеоуроци от други плейлисти. Само искам да вметна, че съкратените URL адреси са полезни от гледна точка на това, че те първо могат да бъдат споделени по-добре в социалните мрежи. Потребителите не се затормозяват с дълги URL адреси, а виждат едно кратко линкче, на което кликват и отиват където трябва да отидат. Отделно повечето доставчици, които предоставят съкратени URL адреси, ви дават и допълнителна статистика за кликовете над генерираните линкове. Всъщност в OptiBG вече имам такава публикация по въпроса. Можете да потърсите съкратени URL адреси и тяхната полза за SEO и респективно да разберете как да боравите с тези адреси. Там съм предоставил едни от най-популярните доставчици, които абсолютно безплатно ви дават възможност да се възползвате от къстъм съкратен адрес. Нека сега да затворим този бутон чрез този прозорец чрез Cancel. Viewpost е ясно какво прави. Edit. Edit ви дава възможност да редактирате последната част от URL адреса. В момента обърнете внимание, че ние зададохме структурата да бъде да съвпада с наименованието, т.е. тайтъла на публикацията, респективно страницата. WordPress отделя двете думи с тире по средата. Кликайки на бутона Edit, вие може да промените това, т.е. да видите какъвто и да е текст по ваш избор. Когато сте готови, може да натисните Enter, може да дадете или OK бутона, който се е появил отстрани, или ако искате просто да откажете тази промяна, винаги мога да кликнете на Cancel и да натиснете Escape. В момента ще кликна на Cancel и ще се върна над хайлайтната част от URL-а, за да ви демонстрирам, че кликайки на нея ще се отвори същия бутон за същото поле за редакция, което би се отворило ако натиснете бутона Edit, т.е. това, което видяхме преди малко. Ето, кликам в момента там и виждаме същото поле. Затваряме го отново чрез Cancel. С това работата по визуалния редактор
за мен е приключена. Мисля, че ви представих всичко най-необходимо, което трябва да знаете out of the box. Нека сега да разгледаме как може да управлявате публикуваните статии и съответно как да създадете нова статия. Тоест да припомним някои неща, които вече разгледахме в предните уроци. Отиваме от менюто Posts, отиваме на All Posts и виждаме всички с публикации, които са създадени към настоящия момент. Имаме една, която е статутна чернова, съответно тя е отбелязана като такава и долу в списъка. Задържайки курсора на мишката над всяка една от наличните публикации, ние получаваме възможност за виждаме допълнителни менюта, свързани с нея, т.е. виждаме Edit, за което ще отвори текстови или визуални редактор за детайлно редактиране, Quick Edit за бързо редактиране, Touch за изтриване и View за разглеждане на публикуваната публикация, респективно чернова. Кликвам в момента на Quick Edit и виждате какви са възможности за бърза редакция. Т.е. можем да променим тайтъла, слога, т.е. това, което е URL, това, което променяхме преди малко за URL адреса, от бутона Edit или респективно кликвайки на последната част, хайлайтната част в визуалния редактор. Датата на създаване, може да промените датата или респективно часа, да въведете парола или да направите тази публикация лична, да промените категориите и респективно да промените таговете, да позволите наличието на коментари и респективно пингбак връзки, ако искате това нещо да бъде налично за дадената публикация, и респективно да промените статута от падащото меню на Published, Pending Review или отново да направите това драфт. Съответно имате и отметката Make this post sticky, което означава, че тази публикация е важна, тя трябва да бъде закачена на началната страница, нещо, което вече разгледахме по време на представянето на визуалния редактор. Имате и бутон Update или бутона Cancel. Кликаме в момента на Cancel. Връщаме се на списъка от отметката, която е най-горе до Title. Кликайки на нея, маркирате всички публикации в текущата страница. Респективно този бутон е наличен в долната част на страницата. И сега нека да разгледаме какви са възможности за масови действия. Тоест, можете да редактирате всички статии една по една или да ги изтриете респективно всичките чрез Move-to-Trash. Направения избор следва да бъде осъществен чрез бутона Apply, който е до списъка с падащото меню. Нека сега да изтрием тази чернова, която е създадена, кликайки на Trash. И съответно виждаме, че първо WordPress ни уведомява, че една публикация е прехвърлена в кошчето. Дава възможност да отмените това нещо чрез undo линка. Съответно, обърнете внимание, че вече нямаме статии, които са в режима чернова, и в сметка на това имаме статии, които са в кошчето. Една статия е това. Ако влезем в кошчето, ще можем да извършваме по-натъчни действия, като примерно пълното изтриване на публикацията, но това няма да го правим в момента. Нека да възстановим черновата чрез undo линка и всичко се връща по старото, по начина, по който изглеждаше преди малко. От тези две минута, All Dates и All Categories, можете да филтрирате наличните статии по дата и съответно по категория. И когато направите вашия избор, трябва да натиснете филтър бутона. От тук променяте изгледа. Вече ще виждате и части от дадените публикации. Може да се върнете отново като списък, като списъчен режим. Да разгледате публикациите от съседния бутон. А от тук ще можете да търсите публикации. Нека да разгледаме Screen Options менюто. Виждаме какво можем да добавим към настоящия екран със съответните скрин опции. Виждате, че можете да кажете и колко публикации да бъдат показани на един екран. В момента те са 20, може да промените този размер и да кликнете на Apply. Нека да затворим Screen Options. Admin ще създаде нова публикация, съответно от менюто в Admin лентата по-горе, когато задържите мишката на New и първото нещо, което виждате е Post.
Така, а сега нека да разгледаме как се случва също това нещо с страници. Отиваме на Pages, All Pages, виждаме, че имаме, например, на страница. За нея нещата са абсолютно аналогични, имаме същите менюта, естествено при Screen Options има малки разлики, виждате какви са те. AdView ще създаде нова статия, т.е. нова страница. Показва се добре познатият ни текстови редактор, или в случая по-точно визуалния редактор. Новото тук е, че нямаме категории и тагове под разбиране. В следващ видео урок ще ви покажа как може да добавите тагове и категории дори за страниците, в случай, че желаете това нещо да се случи. Но за сметка на това виждате, че атрибутите на страницата, атрибутите при създаване на една страница, че може да избирате name parent. Т.е. ако имате много страници, искате някоя страница да бъде под страница на някоя друга, т.е. не е на дъщерна страница, вие може да изберете коя страница да бъде родителя, т.е. главната. Може да промените подредбата на тази страница и респективно виждате текста, който ви подканва да използвате Help менюто, за да получите повече информация. Това Help меню се намира в горната дясна част на текущия екран. По страниците също имат Featured Image. Нека да разгледаме Screen Options. Опциите тук са малко по-различни от тези, които са за една публикация. Всъщност, нека да разгледаме и скрин опциите за публикациите, нещо, което пропуснах да ви покажа. Връщам се на създаване на нова публикация и ето виждате разликата с скрин опциите, скрин options между една статия и една страница. Ами, това беше за този урок, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се този видео урок да ви е бил полезен. От него само да обобщим. Разгледахме работата с визуалния редактор, работа с текстовия редактор, начините за създаване на страница и респективно публикация и начините за управление на публикуваните страници и публикации. Пак напомням, при страниците нещата са изцяло аналогични. Пак може да изтривате, да редактирате бързо страниците, респективно да ги създавате в режим на чернови и така нататък. Ако наистина този урок е бил полезен за вас, ще се радвам да го споделите в вашите социални мрежи. Респективно, винаги може да зададете вашите въпроси в коментарите по-долу. Не забравяйте да посетите OptiBG. До нови срещи със следващия видео урок от поредицата. Довиждане, приятели!